Pestiet kutanak. Няма смисъл да се криеш, излизай открита си, измяука кутаракът. Изпод гардероба се чу тънкото гласче на мишката. Би ли измяукал още един път? Какво? Имаш невероятен глас. Би ли измяукал още няколко пъти? Защо? Мяу, мяу. Защо? За да се насладя на гласа ти. Аз съм чувала гласа на много кутараци, но глас като твое чувам за първи път. Моля те, измяукай пак. Мяу, мяу, мяу. Уу, глас като камбана. Как се казваш, кутарако? Колю. Аз съм кутарака Колю. И моята задача е да ловя всички мишки, които влизат в тази къща. Така че няма смисъл да се криеш, ще те хвана. Излизай. Роднина ли си на Николай Геуров? На кого? Мяу, на кого? На прочутия български певец Николай Геуров. Не, въобще не съм чувал. А майка ти да е негова роднина? Не, не знам. Мяу, излизай, казвам ти. Същия глас, глас като неговия. Как може ти, кутарак с подобен глас, да се занимаваш с ловенето на най-обикновени прости мишки? Твоите хора изглежда въобще не са музикални. Е, сигурно е така, аз имам една господарка и тя е малко глуха. А, виждаш ли, това е причината. Иначе тя веднага би усетила твоя талант, твоя природен дар. Такива гласове се раждат веднъж на 100 или на 200 години. Ако телевизията те открие, ти ще станеш световна звезда за 2 дни. Измялка още няколко пъти. Мяу, мяу, мяу. Прозорецът към улицата ли гледа? Мяу. Защо питаш? Защото, ако ти застанеш на прозореца и мяукаш винаги, когато видиш да минават хора, един ден ще те открият. И тогава ще те канят да мяукаш по телевизията. Хачо Бойжиев ще направи с тебе шоу. После ще те извикат в Европа, в Париж, в Лондон. Ще обиколиш света. Хора и котки ще те обожават. Ще спиш в куприна. Ами ти си певец. Никой ли не ти е казвал, че имаш страшен глас? Мяу. Не. Невероятно. Не мога да си го представя. Това е, кутарако, защото си заобиколен с простаци. Никой не обръща внимание на гласа ти. Но това трябва да се промени. Слушай, наблизо живее един музикален редактор от телевизията, с когото аз още утре ще говоря. Световна слава е пред тебе. Така че, място да ме чакаш, застани, качи се на прозореца, за да мога аз да изляза, а ти застани пред прозореца и пей. Мяукай, мяукай, без да спираш. Добре, ама да не ме излъжиш. Няма честна дума. Добре, отивам да мяукам. Мяу, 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 мяу. Кутаракът не чака втора покана и така мишката се спаси. Ако днес ти чуеш зад един прозорец в София със всичка сила да мялка един кутарак, да знаеш, че това е същия кутарак. Той чака да бъде открит.